И така, твой ден продължава. Атанас Зафиров от БСП вече е пред камерата ни в кулоарите на парламента. Здравейте, господин Зафиров. Здравейте. Първо ще ви помоля да коментирате връчването на третия мандат на Има такъв народ. До сега президентът Румен Радев връчваше третия мандат на БСП. А как коментирате този негов нов различен ход? Няма нищо неочаквано в този ход, тъй като ние категорично заявихме, че не желаем да получим третия мандат, включително и на срещата при президента Радев, така че той просто се е съобразил с това наше очакване. Такива намерения изразиха като нагласи Има такъв народ в предходните дни, но въпреки това мандата отива при тях. Аз не съм чул да правят заявление, че не желаят мандата. Доколкото знам, имат заявление, че ще го върнат и очаквам точно такова поведение от тях, тъй като този парламент е напълно изчерпан от съдържание и няма как да роди нищо смислено. Къде се намираме в момента според вас в политически аспект? Има ли излизане от тази криза след извънредните парламентарни избори, към които се така вървим с всичка сила? В момента се намираме в поредната политическа криза. Тя, между впрочем, беше заложена още с съставянето на този тип управление. То беше съставено изцяло под външен натиск и беше ясно, че няма как да води смислена политика. Станахме свидетели на всички най-грозни черти на българската политика за тези 9 месеца. Тази политическа криза рискува да прерасне в конституционна, защото начинът, по който бяха направени промените в Конституцията, вече показват своите несъвършенства и недостатъци, въпреки че ние многократно предупреждавахме, че това ще се случи. Предстои да видим. А все пак по някакъв начин ще бъде ли преодоляна тази възможност и разбира се, дали тези пресрочни избори ще бъдат първите от поредица такива. Смятате ли, че няма да се съгласи никой от посочените лица от Конституцията като ограничение за президента, за министър-председател? Има такава опасност. Аз, между другото, предупреждавах, че това е напълно възможно. Тогава ми беше отговорено, че тези кръга от лица, още със стъпването си в длъжност, са длъжни да се съобразят с конституционно заложената опция да бъдат и премиери. Никой обаче не си направи сметка, че тези хора могат да изпаднат в тази хипотеза още преди новите им мандати, т.е. те са приели да бъдат по старата конституция в тази функция и напълно основателно могат да откажат да бъдат премиери. Ние предупреждавахме многократно, че се залага такъв капан. По-лошото обаче тук е, че който и да се съгласи от кръга на посочените, той ще бъде партийно оцветен. Т.е. ние в момента наистина сме в хипотезата да бъде съставено едно партийно-служебно правителство, което, съгласете се, най-малкото е неприемливо и поставя под заплаха честността и прозрачността на предсрочните парламентарни избори. Какво става след това? Изобщо проигравате ли този момент, в който никой не се съгласи да заеме този пост? Не мога да ви кажа. Отговорност за това нека носят съответните институции, най-вече хората, които направиха тези промени в Конституцията. А между другото, единственият кандидат, който като че ли нямаше някаква партийна оцветеност, вчера се подаде оставката и ние от БСП зададахме въпрос от парламентарната... Говорите за заместник омбудсмана. Точно така. Зададахме въпрос от парламентарната трибуна да ни бъде разтълкувана тази оставка, най-малкото и да ни бъде обяснена от какво е породена. Съвсем неочаквано. За съжаление, не получихме отговор. Отговорът е логичен. В крайна сметка остават само партийните кандидати. И пак казвам, ще сме свидетели най-вероятно на едни доста манипулирани предсрочни парламентарни. Допускате ли, че е упражнен някакъв натиск, въпреки че този въпрос беше отправен директно към заместник омбудсмана вчера, след като си подаде оставката и тя беше гласувана от парламента? Пред нова госпожа Маркова заяви, че няма общо нейната оставка с политическата ситуация, евентуалното поемане на предложение за поемане на поста министър-председател. Не мога да отговоря на това въпрос. По принцип, допускам всичко. Добре, какво се случва и към днешна дата с тази временна комисия нотариуса? Скачам към тази тема, но тя е обвързана и с политическата обстановка, защото идеята беше да се случи правосъдната реформа, съдебната реформа. И избояха едни плевели от известно време насам.
които ни показаха, че има твърдения, има и данни, според разследване на Антикорупционния фонд за търговия с съдебна власт. Захвана се Народното събрание да установява факти, да търси повече, да се прави опит да се стигне до конкретни имена. Не само твърдения и данни, но и всички основания да смятаме, че такъв тип групи за натиск в съдебната система са съществували. И е много наивно да се мисли, че те могат да съществуват без съответната политическа протекция и съдебна. Да, такава беше целта на тая комисия, но начина по който тя беше създадена, начина по който тръгна, още в началото подсказа и нейния провал. И наистина тая комисия, според мен, претърпя едно пълно крушение, защото първо тя беше формирана не на паритетен принцип, каквото беше очакването и на българското общество, а на пропорционален, което даде ясно надмощие на управляващите партия в тази комисия. Само ще дам един пример. Ние от БСП за България имаме само един представител в тази комисия, което ясно показваше, че гласа на опозицията няма как да бъде чут там. Само дайте да уточним нещо. Да, момента ще стигнем и до другия механизъм. Само да уточним нещо, понеже го казвате сега за втори път публично. Казахте го и по време на последното заседание на комисията, за това, че имате само един представител и това сте вие. Кой решава разпределянето на бройките хора от парламентарните групи? Важно е да стигнем до, като кажем, да стигнем до я. Това се решава от вносителите на законопроекта и от ръководството. Крайна сметка в зала ние научихме, че имаме право на един представител. Имаме един представител в комисията, но това може би не е толкова важно. По-важно е, че още от самото начало беше ясно, че могат да се играят всякакви игри с кворума в тази комисия. И затова сме свидетели, че вече трета седмица или четвърта, може би тази, няма легитимно заседание на комисията. Първите две по обясними причини. Тогава вървяха преговорите за нов състав на сглобката и беше най-малкото неприлично да ставаме свидетели на нещата, на които станахме свидетели в първото заседание на комисията, когато партиите от управляващата така коалиция влязаха в остър спор. Дали, кой е по-голям закрилник на тези явления, кой е по-голям корупционер и така нататък. После, когато стана ясно, че няма да има нов състав на кабинета, ново правителство, се направи още един опит да заработи комисията. Тогава пък беше включен другия инструмент, за който говорих, именно играта с кворума. И всичкото това потвърждава моето твърдение, че тая комисия беше порочно създадена, беше ясно какъв ще е нейния край и тя крушира по един доста зрелище, между другото, начин, с опит, въпреки всичко, пред камерите да бъде правена партийна пропаганда, което, съгласете се, няма, в което няма как да бъдем участник. И сега, като отиваме към предсрочни избори, какво тази края на тази комисия на практика е в 49-я парламент, по примера на комисията по ревизиите на Мая Манолова и всичко приключва, така ли? Ами най-вероятно така ще приключи. Аз днес видях една заявка от председателя на така гръмка заявка от председателя на комисията, че ще покани главния прокурор и двамата бивши главни прокурори. Не знам докъде ще стигне с тази заявка, но при всички положения ние сме заявили нашата готовност, нашето участие да участваме, но да участваме в смислен разговор, в не в пропаганда, а разговор пред камерите или в разправи между партиите, пак казвам, и надлъгване, кой е по-голям корупционер и кой е по-голям закрилник на мафията. Ще видим дали ще се стигне до изслушването на настоящия главен прокурор и бившия главен прокурор. Има още нещо. Вижте, ние дадохме един дълъг списък с хора, които очакваме да бъдат поканени, хора, които смятаме, че могат да дадат принос в установяването на фактите и обстоятелствата около действието на тая група. В същото време биват канени хора, които вече ясно са дали заявка, че твърдят, че нямат нищо общо с тази работа пред медиите. Или пък хора, които отказват да идват на заседанията. Тоест пак по някакъв странен такъв критерий се избират хората, които да бъдат поканени с предварителната яснота, че най-вероятно или няма да дойдат, или като дойдат няма какво да кажат. Тоест, съгласете се, пак изходът е същия, нищо не се решава. Да, но те като имат възможността да отказват, могат и да откажат. Имаше вече такъв отказ. Спомняме си това, добре. Има много хора, които желаят да дойдат, но просто не получават покана. Като например? Има цял списък при председателя, обърнете се към него.
А защо не кажете имена поне на някои от тези хора? Този списък нали е ваш? Вие сте го внесли. Списъкът е публичен. Следващото заседание. Затова ви питам, ето аз не знам кого включва в списъка. Щом е публичен, споделете имената. Включително и днес получих писмо от председателя на една партия, който твърди, че госпожа Мария Колева от партия Правото, която твърди, че има много интересни неща, които да разкаже във връзка с начина на функциониране на съдебната система и конкретно групата около Мартин Божанов. Струва ми се, господин Зафиров, обаче, че за да има доверие от хората, от гражданите в тази държава на вас, политиците, е хубаво, когато казвате, че е публична една информация, да се назовават конкретни имена, в което няма нищо лошо, разбира се, без да се хвърлят клевети по презумпцията за невинност, докато съда се произнесе, разбира се, с това съобразяване, но струва ми се, че и самите политици трябва да артикулирате по-ясно списъци, кого вие искате да бъде изслушан в тази комисия. Не само персонално БСП гледам, а изобщо всички, за да има доверие. Иначе в действителност остава впечатлението, че това е поредната временна комисия, която ще си приключи дейността с приключването на това Народно събрание. Напълно съм съгласен, но пак обясних какъв беше подхода в създаването на комисията, в избор на нейното ръководство и в начина, по който бяха канени гостите на първите заседания. Благодаря ви, господин Зафиров, за този разговор. Тепърва ще видим наистина какво ще се случи в тази временна комисия. Доколко сме оптимисти или не, аз лично ще запазя своето мнение за себе си. Иначе, знаете, уважаеми зрители, темата коментираме периодично, защото тя няма и не е намерила към момента своя финал. С конкретика, с имена, с връзки, дали има свързани политици, дали всичко е ограничено само в съдебната власт, по какъв начин се осъществява евентуално такава търговия с влияние и така нататък, и така нататък. Имаме си и гости по темата периодично. Продължаваме да я следим. След малко, уважаеми зрители, очаквам Румен Христов от ГЕРБ СДС в кулоарите на място на Атанас Зафиров от БСП. Така че останете с нас.